героя ми е седнал, все едно е с запек и не мога остане. Не мога да мръдна! Помощ! Само се надявам верно да не си за запек. Ако да, гледай да го държиш повече. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Криеница. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, разбира се, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И за последен път този месец искам да ви напомня за моят промокод в WinBet. Използвайки него при първоначален депозит може да получите бонус до 100%, а иначе казано 200 евро или лева, зависимост от това в каква валута ви е акаунта. При вторичен депозит може да получите бонус до 50% или 50 лева и при трети депозит отново бонус до 100%. Като освен тези бонуси всеки ден получавате и безплатни подаръци. Нещо изключително важно, не играйте казино, ако сте под 18. Също така тези бонуси важат само ако сте нов потребител. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Това е най-малкият генерал в историята на България. 1,10 висок. По-нисък. Видях го на живо, едва му го видях. Мириши ми на кола, между друго. На мен не. Сега съм аз. Какво получих? Дрехи. Аз съм. Ужас, една от най-евтините дрехи в цялата игра. Е, идеално. Ще видиш. Моряшка някаква. Айде, баш, ще ми даде кола. Хубава ли е колата? Кажете ми. Не мога да застана да... Абе, пич. Става колата. Да. Добре. Еми... Мой рете. Ще имам само дреха на колата. Значи, вие взехте двете дрехи около колата, аз имам колата. Какво ще кажете? Не. А кой сега те пита, пак вземе кола между другото, всеки по четвърта трети. Да, няма да вземеш кола. Е, 25 бона. Не, дей ме, тапанар, говедо! тази ми е без Фокса, кола. Ако не мога изпълни да своята цел на живота си. Гръмна като крипър, убивайки не само него, а и друг човек. Идиот, скапан терорист. Добре, айде. Раз, два, три. Газ! Някой точно отиваше в арената. Какво започва ми? Влага ще минава? Чай, обърнаха. Пуснати бариери? Окей, найс. Така. Еми, чакаме. Надали някой ще тръгне да проверява точно тук в началото, така че имам малко време за спокойствие. Ох, мале. Много обикновено съм облечен. А той отзад какво прави? То пич отръга. А някой кара много неадекватно. Нещо се дъха този маняк. Аз тук ще заспя. Дале. Не се ебавам. Вече 44 секунди. Да, да си сменяш кожата на героя, да е стане по-интересен. Ти можеш ли си да ти можеш, ако искаш, но не. Трябва да дадеш 1 милион. А, не, мерси. Между другото има комети тука. Мо ти дам малко ако искаш. Той ще каже ако взема споко. Айде де! Много ми е интересно как още не съм се срещнал с него. Да го видя един път. Буквално една минута чакам на този светофар. Така. Да не... Прегледайте паркингите да не е паркирал някъде, защото много малко коли са на улицата по мен. Да, аз видях една съмнителна на някакъв паркинг. То ще ме удари тука маняк. Ако има човек в нея, значи е Васил със сигурност. Няма как да има човек. Тос пък. Леле, това е баба. Баба. Баба в супер кола. Аре, спортна кола. Така. Байчу, още един светофар. Може би е той. Леле. Не, извикам. Ще се изчакам. Добре. Най-после. Имаме малко движение. Може да се е паркирал някой да и да... А, я виж ти кое това. Пак баба. Пак баба! Тук намерих някой мина през една бензинка. Чай, това... Той ли е? О, намерих го. Къде? Кара Стайнер. Стайнер е с такси почти. Аха. Не е къде? Той. Не е той. Обърка. Много ричко. Странно. Добре. Не го виждам никъде. Охо. Не, ме мина на червено и това ми прави странно. Някой ме следва и ще ме ти отнема в школа. А, това сте следва. Добре, пропуснаха ме тука. Буквално вместо да търсим седи ме. Аз мислех, че си склакат моите свикам, чай да не го намерих. Тук бях на косъм между двама.
А ти ли си? Ето още един. Да, да, той е. Я да видим колко време ще седи. Бегай, бе! Какво? Къде? Къде? Информация? Монстър е? Не знам, някой е извън зоната, сега го видях вата издрифти. Не, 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 той, не, той. Мале, карат като ненормални! Майната му, излезе от зоната, така че... Мале, тия карат като ненормални! Някакви се тръгнат. Мале, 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 мале! Его, това мина! И не се сети да провериш? Какво? Страха ли колата? Шефе, пусти ме да мина! Мале, на дъжд обаче! О, не, монстър ме откри. А, ето го! Ох, майната ти! Майната ти! Къде? Тъмън си викам! Тъмън си викам, пропусна ме! Дебелия! Къде му си зад мотелите, сега ще излезем към бензиностанцията червената. А, не, ще обърне. Не, той си катастрофира. То това не забива, бе! Фо? Нищо, отива към червената бензиностанция. А, не казах нищо, защото го забих. С черната кола. Да, с черната кола, черен баканир. Паси колата! Черен като стар мустанг се едно. Почти да. Оранжевата бензиностанция. Не! Добре. Оре, оре, ломи едно фено пред кефси. Бам! Ле-ле, направихме му колата на... Айде, айде, дай да го си месеме при влак. Е, вие кое направихте, аз нищо не виждам. Айде! При попа ли ще ме борите, бе? Айде, водете го на попа. Ето там, а така, бам, бам. Аааа! Ей, заклещи го! Няма! Леле, монстър е колко си слаб! Леле, монстър е колко си слаб! Леле, колко съм слаб! Буквално! Обаче станах на... Аз правам да вълтикнеме монстъра! Няма! Няма да коментирам! Колата ми се обърна сама! Не, не се обърна сама, ти се пусна в стълб! Абе, млъкни са! То това не забива изобщо! Пожарна, пожарна! О, някой минат, не. Тежка път мане, брат. Зави надясно към... Влезе в глупа уличка за оп, зави надясно, зад пожарната, демек. Да, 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 точно. А, ето го бе, ето го бе! Абе, ти, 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 абе! Къде, къде, къде? Не знам, ама той, който беше до мене, ме заклещи буквално. Ох, майко! Точно, буквално... Спрява на една къща, спрява на една къща, а, точно за... Аз това на то! Чакай, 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 взела е колата на това бяло червената. Това съм аз, бе! Така ли? Що ме стреляш? Аз ти я знам какво е откраднал. Избяга на някъде, ето го! Къде бе? А това не е той, просто е същата кола. Това съм аз, бе, брат. Чакай, какво? Аз си смених колата, моята спека. Много ме обърквате. Да ми смених я траж. Кой с какво е? Полиция бързо! Той страде с бяла кола с начерена лента. Някой да гони полиция. Аз съм със сива. Еми изгуби. Дрехите, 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 дрехите. На баш, че се набил някъде във фраке. Как издържаше? Как бе познал къде съм мизерника, бе? Човек с дълга коса и бял. Мъж. Единствения мъж с дълга коса, който ще видиш някъде. Пати мизерника. Позна къде съм! Някой май мина. Да, сте следвам, че ако го намерим да му правим генгбенг. А защо не ходиш да го търсиш и не се комбинираме когато го намерим? Защото съм... изобщо не мога да намеря. Генгбенг ще види той. Гледай лицата им. Така. Ми гледам места. Не му знам гео как ти. Малко трябва да полазя по къщите за жалост. То до някъде различаваш, когато е... Ох, NPC. Трябва крада кола на главната улица, май. Баднал мотор, what the fuck. Някой... А, обожете NPC. Ако мога да взема и... някой мотор, също няма да сбъркам по принцип. Кой е то? Ох, не мога да прескоча оградата! Много черен, бе, нищо не виждам. Аз съм. Много черен. Все едно няма шофьорна в колата. Добре. Излизам на улицата. Мотор! Това се налага, защото сами не можем да се оправим. Ела, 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 два мотора! Тичам! Той кара се спочупа. Няма бял човек. Чакай. Е та кола ще взема, е та кола ще взема. Достатъчно... Пак е. Бейсик е. Дано не видят. Добре. Всичко е точно. Мотора ще бъде твърде бърз. Няма как да е той. Удяволите, няма как да е това.
Мисля, че... Има ли шанс да успя да се смени дрехите и косата и всичко? Приготвя пистолет само? По-скоро не. Ха-ха! Замисли се. О, тук ги разбих. Правил съм го. Той му удари. Защо му удари, бе? На... Синия мол... Да, ето бе. Къде? Някакъв гангстер ме стреля. На гаражите. Отива към пожарната сигурно. Пак... Това NPC ли? Това NPC ли, бе? Стайнер. Такси. Сиво. Пак ме объркаха. На пожарната сме. Оранжевия. Оранжевата бензостанция. Абе това NPC ли, бе? Не знам. Това не знам какво е. Гониш ли го? Е, гати. Его монстъра! Е, що му кара по-бързо от тебе, значи най-вероятно е той. А, може NPC, което кара бързо. Да каже ли, Васе? Майната ти, бе! Къде? Трябва да си сложиш някакъв мустак на червената пожар... Да, червената бензиностанция, черен станиер. Бензиностанция ли, бе? Бензиностанция. Бензиностанция. Добре, към... към пожарната пътуваме. Но се чурех дали да не взема мотор. Ето го. Ама викам... А беше той с черната. Добре. Ох! Пожарната сме, Водко изкара от картата. Чакай, връщаме към картата. Чао, монстре. Брат, кой е тоя жълтия? Ако е влезе в глуха уличка, това той ли? Аз. Васил е с... Ахни се, черен седан. Ако... Къде е черен седан? Черен форд седан. Отиваме зад ти си нямал. Да, видях го. Отиваме към влаковите. Не, въртим се. Към на трамвайните, се въртим на трамвайните. И той продължава. Имаме бута! И той продължава. Вас я повече стъпление, вас кога? Знам! Аз се обърках, какво остана? На трамвайните обръща, тук не го очаквах, тук изостанах. Къде обръща? На трамвайните, бе брат, на трамвайните, ела, просто ще купиш веднага. Той е тоя с... Убиха, бе. А, бензиностанция отива към мотели... А, не, към Гроув Стрит. Към Гроув Стрит, да. Гроув Стрит, е. Нещо изчезна, къде е? Ето го, зад... обърна, обърна. Отива пред бензиностанцията, пред синя мол. Към Франклин пътува. Май обърна към Гроув Стрит. Брат, кой не може да го следи? Ами... Аз имам спукана гума. Менисия. Ми, сега сменям колата. Това той ли? Той е с черен седан, какво да ви кажа повече? Не знам как си казваш. А някой се делил? Не знам. Някой се делил в момента? О, къде се шибнах? Чакай малко. Васи, съжалявам, брат. Не може да се измъкнеш от мене. Къде е? А! Чакай, аз герам един друг тук и му се смея! А монстъра... Ето тук го герам как нещо слиза от колата, бута се... Кога гледам монстъра се... Ама аз седа и гледам и не мърдам, защото ми е смешно. Траваните. А, видях го. Оставам го да се довърши мисля. Аз дори не бягах! Смисъл аз... Сменям колата, идвам. Оп. Така. Абе, не ми брейк чеквай колата, ще ти щупа краката. Щупи ми ги. Дай, ти го гони. Добре. Видях го. Ох, окей. Удари го. Давай. NPC, помага ми я така, прави барикади. Пречете. Това не е NPC, между другото, Васе. NPC беше. Това те гони, ако не виждаш. Как ме гони? Не. Другото беше NPC. В момента е на мотелите. На мотелите. Да, на мотелите, отзад. Да. Фокс, минавам те. Добре, отива към Франклин. Монстър е взел бах ти бързия джип. Това е SUV, дори не е джип. Пожарна. Опитам да го преслеш. О, това не стана както трябваше. Давай назадна. Така. Давай напредна. Абе, вие тука блъскаш ти колички или ще си играете с мене? Някой! На пожарната елате. Идвам. Ох! Айде! Фокса сби тука! В момента завикам синя мол. Мисля, че го виждам. На трамваните. Фокс се заби в та... Влезе в глухата уличка зад пожарната. Добре. Излиза на... Заби се в задънена улица. Не си зад колата! Не! Не! Слезе от колата, виж го отзад. Отзад е! Отзад се качи, бяга! Избяга на пътя! Бързо! Кой път? Ага, видях го. Не, аз гледам тебе.
Ето го, избяга на глав... към трамвайните бяга. Ей! Това сега ще се гоните ли? А, ага. Ще се гоним. Мъж с дълга коса бяга. Кво стана, бе? Брат, бият ти глава, не ти сваля кръв! Не знам! Ама ти да е точно при мене! Свече си ми в червено стъпата ти глава! Еми, сори! 13 минути! Ох, накрая... Не знам как не умря тоя Фокса. Буквално патроните му се разминаваха между ушите. Надявам се епизода все пак да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!